Почна. Привет хора, аз съм лидер на 07, днес ще играем Box MC и се пиша в Box MC Monster DG, защото името им беше заето. И ще играем Gravity. Ще играем 5 игри на Gravity. My best friend играем на Gravity. Да. О, то си гаден мап, човек. Я. Ох, не му мърда. Не искам да го играя никога. Забейте, чакай. Хората ми махат. То си много гаден мап. Защо точно този е първи мап? След два го минах предния. Оче! Малко това е impossible. Impossible. 100%. Ти мина ли го? Не! Ма знам, че е impossible. Мина ли го? What the fuck, бе? Ударих се в блок, че ще видиш никакво. Аз го минах. Ема брат, хакер! Хакер е! Абе хакер си, аз не знам. Нямам хакове. Той има хак. Нямам хакове, дами и господа, измисля си. Хората има хак и знае как да Нямам хакове. Има. Нямам хакове, знаеш колко е труден този мап? От втория или третия път го мина. Аз съм много сте. Какви са те звукове? Спокойно, няма да съм първи, защото някой друг ще финишира преди мен. What the fuck, до водата бях? Защото има стъкла и затова пречи. Човек, този мап е шит. Именно, аз затова не искам да го играя никога. Аз съм на последния, едва ме двам. Паднах до водата, много съм прост. Едва минах първия мап, пък сега съм на последния. Хайде бе, човек, какъв хакер си ти? Да бе, кога някакъв финишира първи бе? What the fuck? То се бъга, what's up, BG? Последния мап е планетари и не мога да го мина. Ще видиш на клипа с какъв нуб съм. Справиш някак си. Първи ли си още? Знаеш кога ще го мина? Когато вие свършите. Така стане на миналия. Аз съм на последния. Аз съм на последния и не мога да го мина. Планетари е много гаден мап и той. Гледай как се отрава. Най-накрая мина го. И сега някакъв е втори. Аз го минах пък първия. И вие знаете, че съм трети, дами и господа. Аз го минах пък само. Аз съм трети. Аз съм пък на втория мап. Що мап, бе? Ти си на втори. Ти си с брата ти Мича. Аз те гледам. Да. Кога финишираха някой. Падах до водата, не ми бяха заредили чунковете. Аз те виждам как падаш. Ида вода! Не! Пак не успях. Видя ли падах точно между блокчетата? Да, видях. И пак пада между блокчетата. Стига! Човек, то също е гаден мап. С Меча и братвата. Ама последния планетите са много гадни маповете. Али бе? Можеш да го мине. Мина го! Минах го, най-накрая. И вие сега слушате. Да, ма аз съм трети сега, дами и господа. Сега ти си на третия, който е. Да, паяка е третия. Ще е лесен. Нямаш време. Ама го минах пък. Не, ти фейлна. Готов. Ти фейлна, не го мина. Минах в третия мап. Играем още една игра. Влез, където е... Забрали ще играем 5 игри. 5 игри? Да. Ти влезе ли? Къде да влезем? Във второто купче, където е Gravity 8. Брат, аз влезах вече в Gravity 6, I'm sorry. Сега почнахте ли? Не. Имаш 20 секунди да влезеш. Аз бях там, бе. Не, да, влязох вече. Ето ма за теб съм. Виж ма, бе, ето ма. То са такъв много... Заех последното място. Виж сега ще... Игри, бе. Джампа не можах. Три топи, стой като дървото. Да, обичам дървета. Той е като дървото. Той е като трис. Той е дървен. Това е дървото, бе.
Не е дървото, то се казва тритоп. Само тритоп, той са... Аз го мисля. Мен честно казвам ме дразнят такива мапове, ама... What What the fuck? Втория мап е... О, паяка е втория. минах човек. Аз минах и втория. Аз го минах. И третия мап е... О, пак ли планетите? Кой минаваме? И планетите играем, бе. Какво? Минах планетите от първия път! Мале, минава се. Човек, наистина минах го от първия път. Добре, не тук. Остави ме да се минавам тези тъпи планети, че... Направо не ми пред... Това не са планети, това са мишки. Минах го и аз! Четвъртия. Ма от първия път. Тетриса е последния. Май няма никой на последния. Планетите, за тези три планети ми говориш, бе. Точно за ти. ти. От първия път. Аз го минах от първия път този път. На предната игра не го минах от първия път. What the fuck? Мина ли го? Къде е тази вода, бе? Там долу Минах до го! планетата Минах сега. го от втория път. Аз пак минах Тетриса и съм първи. Да, бе, гледайте. Сега аз съм втори. Я на кой мап си? На някакъв с... Monster Big. Си на четвъртия. То колко трябва ли? Да знаеш, че то съм го играл в Trollcraft. Ооо. Обаче ако ти пусна без да иска един друг. Си на... Просто бе. Меню дясно и после така. Но дясно да ме. Аз съм го играл. Мале, как филма гадно. Не минавай оттам. Не минавай оттам горе, бе. Аз не минавам така. Ми тука. Меню дясно. Мина го, браво. Разгиле. Къде е портала? Айде бързо ето портала. Има шанс да си втори. Давай. Сега последния мап е Тетрис. Тетриса. О, това как да е е гадно. направо. Мале как е. Виждам така как падаш. Не успя. Не, мини го. Давай, има шанс да си втори, давай. Нямам шанс. Стига бе. Пак филм. Стига бе. Ми няма, значи давай, има шанс да си трети. Нямам шанс, аз сега съм нуб. Къде е тази вода, бе? Аз я видях като падаше. Ами не знам къде е, кажи. Хелпе. Мини покрай те си ще видиш Да, водата. аз не виждам, не ми зарежат чунковете. Има шанс да си четвърти, значи. Мина го бе! Давай, четвърти си вече, морал. Но аз съм тук, бе. Добър, ти само ревиш, че губиш. Да. Ревалио, ти ревиш. Да бе. Им спечелих 200 и няколко толкова. Чуват се тъпи като тъпият и Майнкрафт. Да бе. Тъпият и Майнкрафт. Поне са ради на Gravity 4 влез. Влезе ли? Да, влезе. Видях в чата. Аз съм 260 точки. 60? Поинтса ли? Да. Имам 2030 поинтса. И 17 победи имам. Дами и господа. Аз имам само една победа. Имаш една победа. Ти беше на четвърто място. Забравя ли? Ама имам една победа, бе, виж. Какво ще видиш? Му споделяш екрана. Да? Аз ще видиш. Почваме. 4, 3, 2, 1. Иба. Кой е мапа? О, часовника! Часовника, аз го обичам този мап. Ние не сме от един отбор. Не от един сме. Виж бе. Да, аз съм. Ти си пътник зад мен. Да, нали? Аз не виждам заради вас. Така. Това съм го играл. Това съм го играл. Часовника, аз го минах от първия път.
Астероид. О, минах го и аз! Къде е то? What? Минах и втория, дами и господа. Къде? Блоковете. Там, блоковете е Аз гаден минах мап. първия! Аз съм на третия, дето е гаден Той мап. е гаден ли? О, планети някакви. Блокс. Някакъв блокс. Човек, то си много гаден мап. Виждам я. Тя ли си? Виждам я. Ти. Третия? Ти какво играеш? Аз съм на третия мап. Дето е труден. Как да го мина? Хора, това не се ли impossible сега? Не се ли impossible? Не! Как първо, бе? Къде си? Как? Накрая, мина го. Така, кой че... Аз не минавам. Аз най-накрая го мина. Дъжда е четвъртия мап. Абе, брат, как го мина? Хора, пишете ми в коментарите. Не си ли хакерче? Не съм хак. Не, Едва. В последния мап е много гаден. То с дъна, дето го играхме в първата игра. Мина го 4 на човек. Аз съм на последния, който и той е гаден. Ти на третия ли си? Аз минах вече втория. Много гаден беше човек. Какви сте блокове, бе? Видите бе, моля, последния как го мразя. Този мап много го мразя. Да, кога някакъв мишера. Как го мина от Не съм аз. хакер? Аз съм трети отново. Човека, как го мина този блокс? Едвам. Едвам го минах, човек. Да, защото си хак. Не съм хак. Да. Престани да ми казваш, че съм хакер. Как ги минаваш те с мапа, бе, ако мога да знам? Едвам минах този мап. Не съм го минал от първия път, само фейлвах на този мап. Изобщо не съм го минал от първия път. Аз ще гледам да падам на някои от първите блокчета. Да, знам и аз мразя. Така. Аре... Давай! Аре бе! Така, Давай! Падам. Да, има шанс. Падам. Пак фейлна, стига бе. Този биш третия мап. Гледаш ли сега ще го мина? Давай, скачай. Няма шанс да се пич. Абе, бе. Бах ти хакерите, човек. Какви хакер? Да бе, хакер. Първия, който мина първия е хакер. Аз наистина третия мап не съм го минал от първия път, честно. Гледай, минаш, ти каза, третия мап от първия. Третия мап от първия път. Ой бе, блокс не съм го минал от първия път, човек. Знаеш колко пъти филнах на този мап? Много пъти. И на последния мап, дето беше дъна, дето го играхме на първата игра. Което означава, че... Значи ти си хакер, що си загубил. Аз на втората игра бях първи, едвам. Едвам бях първи на играта, на втората игра. Ела на Gravity 1. Да, бе, едвам е бил първи. Тука си Това си виж. на последната игра, бе. Що? Играхме 3 игри. Ощяхме 5 игри, пък искаш само 4. Това четвъртата ли? Това четвъртата ли? Четвъртата има, нали каза 5 игри? Маша мисля, че е 5. И 5, тази преди малко беше третата. Значи ще играем 5 игри. Тази е четвъртата.
Съжалявам за този клип, който направих с едита, ама не струвам за едита, ама просто пробвах и спонсорирах. Даже пише в юмора, даже с нея съм си. И не знам защо казвам само даже, обаче с нея си преработих билето. Боку преди да инсталирате, не става. Не че инстант не ми е дал добра идея, обаче просто ми хареса как едит. О, чакай, къде си? Ето те бе. Ето те. Green Hill Zoom. А то с как има стена, ако мога да знам. Почнахме. И минах от първи път. И аз го минах от първия път. Мина. Ето ме. И ти го мина от първия път. О, библиотеката. Библиотеката. Аз този мап го обожавам. Само дето филма. Аз пък не виждам нищо и аз филма. Аз го минах най-накрая. Аз библиотеката и ние почвам да мина. О, мишката е трета. Минах! Вече почвам да ставам про. What? Аз го минах и третия мап. О, пак ли то си играем? Дъна. Тос много мразя. Тос мап много го мразя. Не мога да се скача. Аре, бягай. Дъна. Кой мап е той? Това е. Тя. What the fuck? Това е супер мап. What the fuck, бе, човек? Защо дават такива мапове трудни? Четвъртия ли си? Не съм никак. Аз го минах най-накрая. Най-накрая го минах. О, блоковете е последния. И блоковете и пистат и... Да, бе, кога някой финишира, бе. Защото е хакер. И мина, като така. О, на мен ми заредиха най-накрая. Целите чънковете, че аз знам. Като така, сега съм втори вече. На кой мап си? Опа, чакай, без да искам да друг. Ти си на третия, бе, мишката. Ма той е лесен мап, аз съм го играл в трудно. Аз не съм Супер Марио да го мина, бе. Това е работа на Супер Марио. Къде не не е работа на Супер Марио. Аз съм го играл в Warcraft. Къде имаше с Супер Марио и Майнкрафт, а? Иди по-надолу. Чакай, че Иди по-надолу. Абе, тихо. Тихо ще го мина сам. Щом не ме слушаш, няма да го мина. Няма да го мина. По-надолу да ида. Аз го минах! Не го мина. Минах! Какво стана? Казах ти, аз и така го минавам, а пък ти не ме слушаш. То си е четвъртия, да знаеш. Диена. What the fuck, бе? Защо ма помрял? Да, бе, човек, нали, не си ли спомняш, че го играхме на... Го мина. Ама аз помня къде е водата. Само ме заредат чънковете. Да, и аз помня къде е водата, само заради тези стъкла не мога да докосна. Аз не мога да зареда чънковете на пълно. Браво, мина го. И последния мап е блоковете. Незаредени Ти нямаш време, човек, 20 секунди имаш. Ага. Да покажем ли след 20 секунди? 20 нямаш време, човек. Бах ти тъпите хора. Играме последна игра. Другата е последна. Тази беше четвъртата. Играме последна игра, другата. Аз го минах! Не го мина, ти филна, видях Ето минах го, без да варам. Да бе, филна, лъжец. Лъжец ти филна. Ми последна игра, дами и господа, влез на Gravity 3. Gravity 3. Влезе вече. И това е последна игра, дами и господа. Ало? Да. Ема. I'm roof together. О, Биеринг там с кръгчетата, къде си? Биеринг.
Ето ма бе, ето ма. Чандъки, те си най-отзаде. Сори, мен обаче си най-слабия в тази армия. Да бе, най-слабият. Аз съм най-отпред, бе, да видиш. Аз съм най-отпред. Да, мина го от първия път. Абе, лъжете така. О, знаеш да лъжиш, човек. О, да смапно, го обожавам. Браво. И аз го минах. Абе, хакер, как го мина, бе? Ама го обожавам, защото има... О, Карс е втория мап. Карс е втория мап, човек. Някой го мина. О, как ще го мина? Абе, какво ще ме дразните вие, бе? Какво ще ме дразните вие? Вижте, Още ли си на първия? аз го минах. Аз съм на четвъртия Аз вече. паднах от мапа. Вулкана. Чак сега. Вулкана от първия път. Вече знам как да мина. Пак. Ще видиш на клиповете как... Аз съм на последния мап. О, майко. На клипа ще видиш как Майнкрафт се бава с мен. Ах! Не виждам. Човек, как? Докоснах точно водата. Разгили. Да, сега някакъв пред мен и той ще бъде първи отново. Аз само на една игра бях първи. Да, това е на последните хора. Аз съм още на първия мап, човек. И още ли си на първия, бе? Как може да не си го минал, бе? О, мина го. Нали? Не си го минал. А как, бе? Прънах си горе. Не си го минал, бе, виждам те как вървиш. Какво? Защо съм горе? Защо ме стреля тогава нагоре, бе? Защо ме стреля, бе? Тъп Майнкрафт. Само един път можеш да скачаш на жилето. Не можеш втори път. Ама защо ме стреля така нагоре? За да можеш да тръгнеш надолу, където е водата. Тъй ли е? Да, ти забрави. Да, ще свърши време, за да качам. Ще свърши, да. Ти пак не го мина. Как ти не го мина? Човек, може да съм първи, ако Тос не беше пред мене. Може да съм първи, ако Тос не беше пред мене. Мога. Вътре съм. Ретри. Не можеш. Не можеш, имаш само по един път. Нямаш по два пъти. Давай. Бум, па. Майко, човек. Нямаш ви казахте, че само по един път можеш. Браво си просто. Да, бе. Свършихме. Аз ще го мина. Аз съм втори. Аз сега го разбрах как да го пак мина. Да, ма не го мина. Аз сега го разбрах. Чакай така малко. Гледай сега как се минава този мап. Като експерт. Надявам се да ви е харесал клипа. Надявам се да ви хареса клипа. Ако е така, лайк, subscribe, комент. Споделяйте с приятели. Чао, аз бях лидер. 007, тук при мен беше Чандъки. Бай от мен. Марик 91, бе. Ти ми забрави никакво. Чао.